Здравейте! Системата JK Fit Motion, преподавана в колеж по спорт биофит, държи особено много на правилните техники на изпълнение на силовите упражнения. Днес ще показваме техника на вдигане на дъмпели от лек. И на примера на това движение ще обясним всичките особености на техниката, които са свързани с безопасността, правилната техника и водещи до висока ефективност от изпълнението на това упражнение. Първото нещо, което трябва да си има предвид е, че това е как се държи уреда. Хват, държане на уреда, взимане на уреда, които са свързани с мерките за безопасност на първо място. Как се взима, как се застава в изходно положение, как се позиционира тялото и след това, след като се завърши движението, как се оставя уреда. Хват и държане. Дръжката на дъмбела трябва да е така, че да е точно над лъчевата кост. Предмишницата. Значи предмишницата, оста на предмишницата трябва да влезе точно в дръжката. Много добре се усеща техниката, когато палецът е над дръжката. Значи това е крайно опасно, когато се работи с штанга или с дъмпел. Безопасно е на машини, защото машината фиксира движението, тя води движението. Тук задължително трябва палецът да е отдолу, под дръжката. Под дръжката. И това е правилният хват. Не е изнесена насам към пръстите дръжката, не е и така, че да излезе извън предмишницата, трябва да е точно над предмишницата. Над предмишницата. Това е правилният хват на уреда. Така, след това взимане на уреда. Това ще го покажем с Росен Миладинов, който ще е демонстратора на това упражнение. Взимане на уреда, вземане на изходно положение. Правилно изходна позиция. Дъмпелите се държат върху колената, вертикални, така че да може лесно да се взимат, като си помогнете с бедрата. С мах на бедрата. Или лягате. Това е положение. Така. Правилното движение на дъмпела. Изходно положение. Тоест, сваляме дъмпелите и вземаме изходно положение за концентричната фаза. Гърба е стегнат, така че да може да са леко изпъчени гърдите напред. Движението е така, че дръжките да са успоредни, все едно държите оста, който опира в гърдите. Една идейка по-надолу може, защото това е предимството на дъмпелите. Движат се самостоятелно. Така. Движението е 4 секунди надолу, ексцентрична фаза и 2 секунди нагоре. Тоест общо 6 секунди, може да има концентрация 1 секунда, става около 7. По нашия баблодинамичен е 8 секунди. 4 секунди ексцентрична, 3 концентрична и 1 секунда пикова контракция. По-важното е изходното положение. Застани се. Виждате движението, преди да започне движението, че условията на дръжката да е над предмишницата, точно с продължение на предмишницата, леко. Виждате ли леко? В тази позиция не преекспонирано движение за сгъване, а леко сгъната. Лактите са точно под дръжките, т.е. вертикално положение на предмишниците. Движението е нагоре, навътре и в посока към главата. Виждате, че не е просто движението само да събирате дъмпелите и да ги движите вертикално, а и към главата. През цялото време вертикални предмишниците, лактите са под дръжките. Напрежението се генерира от тазово дъно, горедно кофе и се стискат дръжки. Стискат се. Тоест имаме напрежение в цялата мускулатура. Това е движение. Фактически, ако го проследите, то не е праволинейно, а е спираловидно. Тоест пътя, който изминава уреда е спираловиден нагоре. Това е разтягането, тук да може да разтегнат нагоре, навътре и към главата.
това движение е спирала. Тоест имате спираловия. Това е съвършеното движение. В природата е спираловия. Тук се демонстрира същото нещо с много движение. Това пускане, генерира напрежението, тазово дъно, глутеосите. Трябва първо тук да усетите, че таза се води. Таза. И напрежението през долната част на гръбначния стълб минава към останалите мускули, които са под напрежение. Вертикални предмишници през цялото време. Нагоре, навътре и към главата. Тук е характерно едно заключване, да заключите леко движението, което значи, че вътрешната част на дъмбелите стръква леко към тавана, отиват към тавана. Но не е следствие чупене на китките, а следствие съкращаване на кръвните мускули. Движение. Главата трябва да се натисне в опората. Да натисне, ако сложите един пушки тук, да натискате с главата в пушки. Това е. Нагоре, навътре и към главата. Спирала. Спирала с заключване от кръвните мускули. Така. Поставянето на дъмбелите. Поставяне върху колената, използвате тежестта на дъмбелите, за да се изправите. Или да вземете така. И една особеност. В края на завършващата фаза на разгъването, осезателно е участието на трицепсите. За да изолираме частично работата на трицепсите и да включиме бицепсите, може да използваме следния прием. Значи, идеята е, когато повдигате, разгъвате накрая, да си представяте, че събирате лактите един към друг. Тоест, включва се от бицепс от към тая част към рамото. И затова, ако сложим един ластик и леко го разтегваме, тогава при повдигането, събирането е това. Вие ще усетите акцента върху бицепсите. Тоест, частично изолираме трицепсите, като прехвърляме натварването върху бицепса и то в тая горна част, чрез този ластик. Ето, разтягаме, но идеята е да събере лактите. И тогава частично изолираме бицепсите. Особено при заключването нагоре, защото търсиме заключване, но няма как да минем без участие на трицепсите. Но за да прехвърлиме върху антагонистите, които да се окажат синергисти на трицепсите, тогава може да използваме ластика и да усетиме това събиране на лактите един към друг. Благодаря. Положение на мишницата спрямо тялото. Остър ъгъл. Така че оста, която минава през дръжките на дъмбелите, да засяга долната част на гърдите, по-силната част на гърдите, долната част. И когато вече ние вкараме гърдите при подготовката за началото на движението, мускула е разтегнат повече от 100%, 120-30%. Тогава той е най-силен, когато е разтегнат на 120-30%. В хода на движението, натоварването се измества от външната долна част към през средната част, към горната вътрешна част. И така засягаме целия гръден мускул. Обаче в хода на движението натиска е различен, който се упражнява върху дръжката. Първо, ние сме поставили в началото благоприятна позиция на мускула, т.е. генерира голямо напрежение. Обаче пък рамото на лоста е голямо. Това е неблагоприятна, т.е. неблагоприятна позиция. В хода на движението равнината между лакътя и оста, в която става въртенето, т.е. равнината става, се доближават двете равнини, това пък създава благоприятни условия за по-голям натиск заради лостовата система, променята на лостовата система. И така съотношение между рамена на лостовата система, това е чиста биомеханика,
с анатомията, разтегнатост на мускула, това съотношение дава възможност да се променя натиска или напрежението върху дръжката на дъмпела. Най-слаб е мускула и най-малко напрежение може да се създаде в средния диапазон, т.е. около мъртвата точка. Мъртвата точка мускула е най-силна. Да, ама само там тогава той се товари на 100%. В останалите не се товари на 100%. Преди и след отива на 95-90%, нали, минавайки при смъртната точка вече. Отново почва да генерира по-малко напрежение. От 100 минава на 95-90-85%. Това се избягва при машините с променливо съпротивление, защото те автоматично променят заради ексцентриците си съпротивлението и така се обработва целият диапазон. Докато свободните тежести, дъмбели, щанги обработват предимно средния диапазон на мускула. Това е много важно да се разбере, как ние може да ускориме движението след мъртвата точка. Само че и това носи негативи, защото след ускорителното движение следва закъснително, за да задържиме дъмпела в ръката. Тогава губиме тренировъчния ефект на последната част от движението. И за да се избегне това, ние поставяме задължително условие да се работи бавно. Другото, което е много важно, да не се отпуска мускула нито в крайния диапазон, нито в началния диапазон. Под постоянно напрежение. Това не позволява да циркулира кръвта. Мускулната помпа не работи, мускула не се снабдява с хранителни вещества, с кислород, с ресурс, енергиен ресурс и идеята да изчерпиме собствения му енергиен ресурс по време на тия 10 повторения. И които казахме по 6 секунди, 60 секунди, една минута, ние държиме мускула под непрекъснато напрежение. Никъде не го разхлабваме. И така той ще изчерпва собствения енергиен ресурс, понеже трябва да обезпечи напрежението, което е продължително. Тоест, ние работиме вече за локална силова издържливост. Това няма общо с аеробната издържливост, сърдечно-съдова система, дихателна и така нататък. Има отношение само в локалната мускулна силова издържливост. Затова изискваме бавно движение и си представяме в ексцентричната фаза, в която мускула е по-силен, там е 2 пъти по-бавно движението, не позволяваме. Тоест, ние си мислиме, че продължаваме да бутаме, въпреки че работи в устъпка с тези мускули. Но ние си представяме, че движението е разгъването, бутането. И понеже е тежък, дръжката, т.е. дъмпела, почва да пада към гърдите. Това е много важно. Дишането. Когато работиме с 50-60%, 65%, е желателно да вдишваме по време на ексцентричната фаза и ритмично да издишваме по време на концентричната фаза. Т.е. през цялото време имаме вдишване и издишване. През носа. Но когато вече увеличаваме тежестите, отиваме на 80-85%, тогава ние може да задържиме дишането до момента, когато дъмпела премине през мъртвата точка, когато е най-слаб, и тогава да започнем издишването. По-силната фаза и по-бавна поемаме въздух, задържаме след мъртвата точка и издишаме. Става през носа. Дори когато е необходимо да създадем вътрешно гръдното налягане и си представяме, че гълтаме тук глотис. Създаваме едно налягане, ние пропускаме тънка струя през него, но минава през синусите, не през устата. Въпреки че може и през устата, но желателно през синусите, през носа и издишването да направим. Но то се контролира от глотиса, а не от синусите. Поемането вече си е през носа. Тогава работи азотоксидния механизъм по-добре, кислородното насищане в алвеолите е подобрено по този начин и затова ние препоръчваме и вдишването и издишването да става през носа. Това е по отношение на дишането. Има и трета подробност. Може да я кажем да задържаме дишането и в ексцентричната, задържаме и в концентричната, и в ексцентричната, и в двете фази,
И в края на ексцентричната фаза, преди да отвориме гърдите, да вкараме гърдите, да издишаме, поемаме въздух, вкарваме и тогава започваме напрежението върху с мускула. Това е важно поради факта, че мускула е най-силен, когато се задържи дишането. На второ място е когато се издишва по време на усилието и е най-слаб, когато поемаме въздух по време на усилието. Но ние препоръчваме ритмичното дишане. Има и доста други подробности, но те са приоритет в работата с полежаните от колежко спорт биофит. Благодаря ви.